Младежите от църква ОБЦ Вяра, надежда и любов ще ви представят сценка за Възкресение Христово. Пастор Иван Иванов, ръководител Рамаян Иванов. Беше сутрин. Всички главни старейшини и свещеници се събрали на съвет, решиха да убият Исус и като го бързаха, предадоха го на Пилат и Пилат им каза: Искате да ви пусна юдейския цар? А народът изкрещя: Разстига! Разстига! А Пилат им отговори: Че какво зло е сторил? А те по-силно закрещяха: Разстига! Разстига! А Пилат, като искаше да угоди на народа, пусна и Вараба, а Исус беше бичуван и предаден на разпятие. Той беше бичуван по жесток начин. Той беше наранен точно заради нашите престъпления. Исус имаше силата и властта да се избави, но Исус мири себе си до смърт само и само ти днес да си спасен. Всяка една рана, нанесена по Исусовото тяло, днес те спасява, днес те изцелява, днес те прощава. Приеми го в живота си. А след като стигнаха до едно място, наречено Голгота, което значи лобно място, приковаха го и му дадоха да пие вино, размесено с случка. Но той като вкуси, не прие да пие и поставиха на главата му тралива корона. Поставиха на кръста табела: Този Исус, юдейския цар. И заедно с него бяха разпънати двама разбойници, един от дясно и един от ляво. А Исус като извика със силен глас и каза: Оле, оле, само стани! Боже мой, защо ме остави? Като каза това, той издъхна. Исус бе прикован с гвозди, но не гвоздите го задържаха на кръста, а любовта му към теб. Този човек наистина беше Божият син. Имаше един човек, Йосиф, праведен и добър човек. Той поиска тялото на Исус от Пилат и като го свали, уви го в плащеница и го положи в гроб, отсечен от скала. А като мина съботата на седмицата, дойдоха Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба, защото ангел от Господа слезе от небето и пристъпи, отвали камъка и седна на него. И изгледът му беше като светкавица, а облеклото му бяло като сняг, и ангелът проговори: Аз знам, че търсите разпетия Исус, няма го, той е възкръсна. Идете и кажете. Те се затекоха със страх и голяма радост. Живе! Живе! Затекоха се да известят на учениците, а 12-те ученика отидоха в Галилея, където